Уважаеми зрители, нашето предаване Дискусионно студио продължава. Сега разговора за минималната работна заплата, за инфлацията и състоянието на бизнеса от гледна точка на експертите, които до голяма степен са посветили живота си на връзката между различните звена в икономиката, за това тя как да работи. Мой гост е доцент Теодор Дечев. Добър вечер. Добър вечер. Да започнем с минималната работна заплата. И сега в паузата точно това си говорихме. От гледна точка на един работодател, какво значат тези искания и това буквално надцакване, колко да е минималната работна заплата? 830, 850, за подобни цифри се говори. Вижте, тази тема за минималната работна заплата, мисля, че вече и за най-неинформираните хора в България е ясно, че отдавна се е превърнала в точно една форма на наддаване. Преди поне се знаеше, че като е определена някаква минимална работна заплата, тя е заложена в средносрочната бюджетна прогноза. Колкото и да протестират работодателите, тя ще си бъде толкова, но толкова. От известно време вече и средносрочната бюджетна прогноза не е меродавна. И при установена средносрочна бюджетна прогноза продължава наддаването. Сега второто, което трябва да се каже, аз в момента така говоря повече като изследовател, но аз съм го и писал и казвал, в България преговорите за минималната работна заплата не са между работодатели и синдикати. Преговорите са между профсъюзите и правителството. Профсъюзите казва някакво число, правителството се съгласява, защото това е цената на неговото спокойствие. Нали? И плащайки си за спокойствие, правителството малко я намалява, за да изглежда, че и то е имало право на мнение. Работодателите имат правото да протестират, да са недоволни, да говорят по студията и от това резултата е кръгло много. Така че в момента просто трябва да видим колко са поискали профсъюзите и колко ще кандиса правителството. Като имаме предвид, че имаме служебно правителство, си рече абсолютно безотговорно правителство. Но логиката не е ли точно това, може да приеме каквото поиска. Но логиката не е ли точно служебното правителство, което не е избрано и реално не зависи от електоралните нагласи, то да бъде разумът, то да бъде това, което да казва не. Значи, очевидно е, че неговата функция е друга. Неговата функция е да успокоява разбунените граждански маси, които успя да вбеси още на първия ден на управлението си. И затова, вижте, цялата тая история с минималната работна заплата, това е много би време и за участниците в преговорите, и за медиите, и за нашите зрители. Но ще ви кажа само едно. 2000-2001 година тогавашният министър на труда, господин Иван Нейков, на който аз имах честа да бъда заместник министър, предприе една кампания да се премахнат всички връзки и формули между нещо и минималната работна заплата. В България страшно обичат да обвързват разни неща с минималната работна заплата. Тогава имаше и глоби. 200 плащания, свързани с минималната работа. 600. Над 600 различни обвързвания бяха от мен. Имаше глоби. Имаше всевъзможни неща. В повечето случаи абсолютно нелогични, защото логиката на динамиката на минималната работна заплата е една, а логиката на глобите или на социалните помощи или на нещо съвсем трето, съвсем друго. Хората ги мързи, дори да мислят в конкретни числа за разните неща и затова непрекъснато ги влече към някакви формули. Веднага след падането на правителството на Костов и идването на власт на негово величество републиканския цар, се започна обратния процес. И сега в момента аз не се наем да преборя колко са тия обвръзки. Така че, когато някой говори да вдигне минималната заплата, той съвсем не вдига само възнаграждението на най-ниско квалифицираните в България. Той дига неща, за които дори и не предполага. И това нещо трябва да се реши поне то.
Иначе, за да не е без полза нашия разговор, искам само да информирам драгите зрители, че буквално последния ден от своя мандат предишното правителство в лицето на министъра на труда господин Гьоков предложи една формула за определяне на минималната работна заплата, която ни озвери с примитивизма си. Тя е минималната работна заплата е равна на половината от средната работна заплата. Сега, никой не си дава сметка, че минималната работна заплата е нетна, а средната работна заплата е брутна. И как сравняваме бруто с нето, и как събираме круши с ананаси, това е някаква аритметика. Всъщност всички го признават това нещо, но казват, абе ще измислим нещо. Ние бяхме дори съгласни поне да се направи така, че нали, за всяка отделна икономическа дейност да се определя по-отделно, а не за средната, за страна. Това, което между другото е доста по-разумния модел на, и се прилага в немалко европейски държави. Тотална и непоколебима съпротива. Никой не иска да мисли, да си създава затруднения. Всички казват, това е единственият инструмент, с който правителството може да влияе върху политиката по доходите. Защо да е само единственият инструмент? Правителството да вземе, да оправи, дори само да оправи отношенията между естествените монополисти и бизнеса, когато става дума за включване към вода, ток, може би газ, не дай си Боже, топлофикация и т.н. Само това да направи, ще направи чудовищна услуга на населението, да погледне всички анкети. Хората казват, че най-големият им проблем е включването на някакъв нов обект към изброените естествени монополисти. Чак сега се заговори вече за тия проблеми с ръста на цените, с ръста на цените на горивата, с инфлацията и прочи. Десетилетия и повече главният проблем, нали, е включването към инфраструктурата. Това не може ли да го направи? Може, разбира се. Но както казваше една родителка на родителска среща преди много години, преди 10 ноември, учителката недоволства нещо от потомъка й. И родителката казва, може той другарко, може, може, ама не иска. Добре. Какво се случва с бизнеса в тази ситуация? От една страна социалния натиск, който се упражнява от профсъюзите, минималната работна заплата, за която говорихме. Давали сме през годините различните примери за това как едно предприятие може да фалира дори заради това увеличаване на минималната работна заплата. От друга страна, проблема с цената на енергоисточниците. Там нещата са абсолютно безконтролни в този момент. И всичко това на фона на зимата, която се очертава, може би най-тежка от две десетилетия и повече насам. Вижте, България е благословена от Господа, защото само 18% от населението е свързано с топлофикацията. Това Този факт беше констатиран още от първото правителство на Иван Костов по времето, когато покойният Евгений Бакарджиев беше вице-премьер и министър на регионалното развитие и когато Газпром за първи път поиска да ни врътне крана. Вие си спомняте, че тогава до врътване на крана не се стигна, но паниката беше голяма и това наложи да се изчисли в крайна сметка колко хора ползват топлофикация. 18%. И може би това и натежава в съображенията на Газпром тогава да не ни врътне кран. Друг е въпрос обаче, че има бизнеси, за които природния газ е суровина. Съвсем не е случайен факта, че господин Бойко Борисов се появи вчера или онзи ден на територията на завод Неохим. Завод Неохим е крупен потребител на газ и много важен производител на амониева селитра. А особено в контекста на спрелия износ на всяква амониева селитра от Русия, нашата е от огромно значение за селското стопанство. Сега той, разбира се, съобщи нещо апокалиптично, че завода едва ли не ще фалира. Направихме една проверка, оказва се, че той има прилична печалба за последното. Особено когато произвежда стока, която е дефицитна. Някакси тази реплика е била
може би адресирана към други предприятия, защото аз знам и за предприятия, пък, които имат затруднения и които вече започнали да свиват дейността си, да правят съкращения. Но всичко това не е свързано по дяволите с минималната работна заплата. Това е свързано с необходимостта от някакви адекватни действия на правителството. Най-простото и най-близкото до ума адекватно действие е да се хванеш за първото, което е най-технически готово, най-изпълнимо и този, който отсреща иска да ти продава. Защото в момента един хуб хора ни убеждават колко бил хубав газа на Газпром, че той бил най-достъпен, пък бил най-евтин, пък бил най-най-най. Добре, перефразираме. Поета, руски газ е на земята най-велик от всички пръв. Само, че Газпром го спря този газ. Значи, ничко може да е много наред, но от срещната страна за сега не ще да го продава. Ние какво ще отидем и ще увещаваме естествената от срещната среда. Страна. От срещната страна е във война. Тя си налага геополитическите съображения по този начин и ние ще убедиме с едно здрасти, нали, да почне да дава. Това не е съвсем логично. От друга страна обаче, нали, ние имаме един готов интерконектор, който е изпитан, зареден, в него има природен газ под налягане 40 бара и излиза някакъв деятел на служебното правителство и казва, ми той не е завършен. Всъщност той се снима пред една часовита с нейлон и казва, ето виждате ли, не е готово още. Това не е ли комично? Не, то е трагикомично, защото знаете, че такива неща не остават ненаказани и на следващия ден компанията ICGB с опакото на ръката си зашлеви авторите на тези приказки и се оказа, че незавършеното строителство се изразява в това, че не бил готов резервния оптичен кабел по трасето на газопровода, което изчерпва цялата дискусия. Да, има още нещо за довършване по автоматиката, но автоматиката не е строителна работа, а изпълнители обещава да свърши работа до края на август. Тоест, сега отново лъснаха неща, за които се говори от години. За това, че трябва да бъде разширено хранилището при Чирен. И че то за това се говори още от времето, когато Бакарджиев беше жив и здрав и вице-премьер. Колко правителства се сменили, колко там decision-мейкери са взимали решения и то си е на сега същото положение. Да, очевидно е, че стресовите ситуации водат до, нали, сериозни премествания в мисленето. Сега и Германия ще си построи терминал за втечнен газ и България ще си разшири газохранилището и други европейски държави ще почнат най-после да си свързват газопреносните мрежи. Защото, ако говорим за лошата страна на националната държава, в Европейския съюз тя се изрежда в това, че всяка държава си стиска газопреносната мрежа и няма връзка с съседите. Значи, в момента ни ръкопляскат, освен всичко друго, защото нашия интерконектор е един от първите. Те първа започва свързването на газопреносните мрежи в Европа. И естествено ние сърбаме по парата с резултата от тези недомислия. Нали? Но ако всички се държат адекватно, ако не се прокарват такива, да си го кажем, нали, почти навече на лично равнище симпатии за Путин, против Путин, за Газпром, против Газпром и т.н. Ако се действа разумно, нали, просто крайна сметка, дори и с цената, държа да подчертая, всички приказки, които се изприказваха, че азербайджанският газ щял да бъде евтин, па се оказал скъп, не са верни. Газът, който ще тече по интерконектора, ще бъде няколко пъти, повече от три пъти по-евтин от цената, която сме имали от Газпром. Други въпрос е, че в момента разни инцидентни доставки могат да бъдат на произволни цени. Та, ако има разум, нали, газ ще има. Дори и с цената на някакво повишение на цената, но просто въпросът е физически да се осигури присъствието на газ. И изключително грозна гледка е за замерянето с буквално словесни фекалии сега в предизборната кампания. Как нема един политик, който
да не се оказа свързан с някакви посредници, които ни доставят газ. Па все трябва да има поне един, без значение от коя партия. И някой продължава да обяснява, че всеки, който говори против руските доставки, е национален предател. Окей. Обаче всичко това, което се говори за Газпром, може да стане реалност чак след като свърши войната в Украина. Когато свърши войната в Украина, когато санкциите ще са изиграли ролята си, Русия ще е минал мерака да си налага геополитическите ходове, нали, чрез доставките на газ, нали, тогава Газпром ще трябва да преживее факта, че идва отново в България, но на един конкурентен пазар, защото на него ще има и азербайджански газ, на него ще има и втечнен газ, а най-вероятно ще има и газ от източното Средиземноморие в някаква не чак толкова дългосрочна перспектива, защото ние ще сме си научили урока и ще сме диверсифицирали доставките. И тогава, действително, в един конкурентен план, използвайки предимствата си, каквито евентуално има, нали, Газпром ще може да се бори за своето място под слънцето. Нали, но сега, докато трябва войната и докато, ще кажете, България е една малка държава и чак не е толкова важна. И виждате как се държи Русия с Германия. Нали? Да, всъщност това е най-показателно. Дори тези, които почнаха да играят по плана с рублите и заплащането на природния газ, също не получават газ. Точно така е. Нали, и както се казва, няма глупост ненаказана на този свят. Всеки, който има наивността да мисли, че един агресор изведнъж, нали, така, ще се смилостиви, ще те ужалиш, е, виж колко е сговорчив той. Е, верно, той доставя там някакви самоходни артилерийски установки на украинците, ама, нали, иначе плаща в рубли, ние ще му пуснем газ. Това е абсолютно невъзможно. Няма кой да си го представи в най-смелите си съчинения. Вече, когато войната свърши, когато, ако не мирен договор, то поне има някакво сериозно установено примирие и се знае, че се върви към решаване на проблема, нали, тогава може съвсем сериозно да говорим за предимствата и недостатъците на Газпром. А до тогава, нали, просто трябва да се опитваме да решаваме проблема практически така, както може. Добре, а да излезне малко извън българския контекст. Всъщност, обкръжението на Путин, дава ли си сметка точно за това, че след няколко години, очевидно, нали, Газпром и съответно Руската федерация се показаха като ненадежден партньор. И дори ето и възможности за внос на газ от Катар се обсъждат. Рано или късно това ще се случи. Следващите 5-6 години абсолютно всички, които купуваха много големи количества от Газпром, ще преустановят това. Дава ли си го сметка някой в Кремъл? Вижте, значи нещата тук имат поне две измерения. Едното е, ние изобщо не знаем какво мисли обкръжението на Путин. Това са хора, които за тях е валидно репликата на един виден политик от миналото, че ако шапката ми знаеше какво мисля, ще я да я хвърля в огъня. От друга страна, единственото, което можем да сме сигурни, че в момента количественият, качественият, човешкият състав на обкръжението на Путин е такова, че то мисли това, което мисли Путин. Той е провел такава селекция, в някои отношения отрицателна селекция, че около него са хора, които са там, защото се съгласяват с него, а не защото му дават алтернативни мнения. Така че, ако чакаме обкръжението на Путин да се замисли за това, по-добре да чакаме обкръжението на Путин да се оплаши от това, което става и да се замисли за спирането на войната, пък другото ще е следствие. Второто нещо, което трябва да имаме предвид и което аз неколкократно съм коментирал, това стане на Судил. Газпром не е любимата компания на Путин. Това не е компанията, която решава благосъстоянието на неговите праправнуци. Компанията, която се грижи за праправнуците му, се казва Роснефт. Компанията Роснефт е в цветущо състояние и аз неведнъж съм казвал, че азербайджанците си позволяват да настъпват сериозно интересите на Газпром, защото едновременно с това
се отчитат, нали, на нефтения фронт пред Роснефт. Тъй като Роснефт е основен добивник на категорията нефт от типа Уралс, един от най-сериозните заводи, който преработва този нефт, е на азербайджанската държавна нефтена компания Сокар, който се намира в пристанищния град Измир. И фактически по този начин азербайджанците, които умеят тънкостите на източната дипломация, в някаква степен успокояват и умиротворяват иначе много така гневливия цари самодържат на Москва и всея Русия. Тоест, обкръжението на Путин в момента използва Газпром единствено като оръжие и всичко останало е третостепенно. Благодаря ви за това участие. Времето изтече, но надявам се повече хора са се замислили за това, което казахте. Толкова от предаването за тази вечер. Останете с телевизия Скат.